Туристите си се возят на корабче. А зайчето ми сега ще отвори винце. Моето зайче. Добре. Зайче, дай ми да си хапне една черешчица. Зайче, дай да ти дам малинка. Ще си ги събереме в едната хартийка. Зайче! Какво папаш, мамо? Внимавай да не се нацапаш. Кръв? Внимавай да не се нацапаш. Няма кръв. Това беше малинка. Ето цапка, че Спирам да снимам, защото искам да си седна при моето любимо момче и заедно да си пиваме винце. И двете ти деца. И двете ми деца. И кака. Разбира се.